Добър вечер на всички зрители, добре дошли. Добър вечер. Днеска ще играем с Део ХХХ на страшни игри в Fortnite. Да се оплаши малко. И така. Приятно гледане ви пожелавам. Део, може да кажеш нещо? Здравейте! Здравейте! Готов ли си? Да, готов съм! Еми да започваме тогава. И ти точно имаш страшен скин. Да. Страшен скин в страшна игра. Да, да не стряскаш. Не, няма да. Добре дошли на всички зрители. Добър ден, добър вечер. Кой когато гледа. Да ме последвате в Twitch и в YouTube. И да лайквате видеята. Помагате ми много. Уху. Ама ти светиш, бе. Ти светиш, бе. Аз как съм? Ти си много страшен. Део, виж. Гледай са, виж. Не, Айде, не вияш. Тази музика е много гадна. нищо и няма на музиката. Тук открих шахта. Чакай са. Трябва ми код. Чакай да огледаме сега. О, как го отключи? Не ми сърка в очите! Олеле! Как минаваш? Имаш ли ги? Имам ли ги? Така. Да провериме какво става сега тука. Откри ли? Да, 2. Оле, отворих врата! Део, зад тебе! Много мразя това същество, дето има скин. Пришелеца ли? Не, да, но много е страшен. Така. Как да се изключат фонарчето? С това, с мишката.
Чакай, не да мига са тука. Тука При мен нещо е става. Много си крипи. Взе кодовете, Део. Знаеш какъв е кода? Да, я го виждам. Остава. От тука нещо вика. Айде, Део. Мечка страх мене, не? Айде, влизаме. Как лазиш? Така. Тук има код, тук какво има? Да се... Нали вратата? Нали? Ние се върнахме. Оглеждам. Света ли ти? Айде, Део. Код. 3532. 3532. Отвори се. Не. Да знаеш, тук ще скача. Бавно. Бавно да мога да огледаме. Да не пропускаме нещо. Мечка, страх, не. Така. Ти откриваш там. Да. Оглеждаме всичко. Аз огледах май тук. Да, тук огледах. Нищо няма, така ли? Да. Тук ще скочи. Ай. Ето я. Така. Нищо. И тук няма. Добре, да тръгваме тогава. Да. Оле! Тук някой тропа. Виж през прозора. Някой тропа, бе, Део. Да, има някой топи изкарал ангелите. Какво ти е? Оплаши го. Какво се абута? Айде, Део. Да. Така, тук нещо няма нищо вътре. Отварям! Тук са стоби! Ето тук мина. Аз не я видях. Тук има за кодове. Пак блъската! Оле!
Видели? Да, видях я. Ще слагаш варята. Не да влизаме. Тука. Дай първо наляво. Насам. Добре. Иска нещо за асансьора. Неква карта. И аз го нямам. Трябва да откриваме. Ми оглеждай всичко, Део. Бавно и старателно. Ми оглеждай го старателно. Оглеждам. Тук е заключено. Та игра не може да се тича. Еми, айде сега надясно. Ние оттам дойдехме, Део. Ето една папка. Това го знам. Виж там. Отворихме гаража. Да, бе, виж. Ти не изиде. Много поздрави на... Да. И като брат на нея. И аз съм страшен. Страшен скин. Да отидем към гаража. Айде. Ако пак ми изкара ангелите. Ето. Какво е това? От шахтата горе. Какво е това? Папка? Тата, виж! Тука нищо не виждам. Аз се първа фенерчето за малко. Тук имаме някакви снимки. С фенер ще ги видиш. Тук май нищо няма. Трябва да намерим още 5 сини папки. Део. Ами къде? Заслепяваш ме с този фенер. Извявай. О, не. Май пак ще трябва да скачам.
Защо тази игра толкова страшна? Но ни дава левели. Какво е това? Асансьорник. Да, асансьор. Така, драги зрители, продължаваме да търсиме Мисля, че открих код. Това код ли е? пише долу да го освободиме пациента 0089 0089, за да може да му направят още тестове. Имаме! Ние го освободихме, май. Не, май да. Тук в тази стана, моля, влеземе. Не може, бе. Чакай, що се връщаме? Дай да отиваме да видим от началото. Нещо пропускаме. Да. Аз ти свет. Тук може би нещо да ни помогне. Не. Не знам, Дело. Трябва да намерим още 5 сини папки. Обаче... да, обаче откъде? Ама къде са? Един бог знае. Може би някъде в... стаи? Нали го гледахме? Да, ни огледахме всички. Да слизаме надолу. Нещо долу трябва да правим. Да. Може би най-долу? Така. Изкараме ангелите атака. Много си пошлив. Това пациента. Да, его. Ама какво го правиме? Отключиме. Вратата. И трябва да минат през някоя шахта ли? С пациента да говорим.
Май вече имаме картата асансьора. Не. Тук има шах. Не става нищо. Да. Май трябва да отидем на нов етаж ли? Къде са папките? Може би тук нещо сме пропуснали. Ето една. О, откри ли? Да. Пета. Още 3. Още 3. Още 4. Може би нещо от тези снимки ли трябва да видим? Само да пина малко вода. Обаче при тебе е много тъмно. Еми то така трябва да е. При мене не е тъмно. Мисля, че трябва да напишем някъде код ли какво. И да измъкнем пациентите. Опуши я! Ма ти точно към нея! Май трябва да се качваме нагоре, тук обиколихме всичко. Да, няма какво. О, долу светли фенера. Ми да, тук нищо. Пуснем. Опа! Шахта! Опа, ти! Браво! Намерихме пътя! Намерихме пътя! Сега! Там да минем, ама как? То трябва да клекнем. Айде, Део! Yes! Не! Има нещо! Идва! Не мога да танцуваш много тясно. На къде?
На дясно. Едното сам. О, шахта! Чакай, не. Дай да видим после другия. Да, да провериме. Ако нами скочи! Сала, къде беше? То не можем натам продължиме. Значи сме натам. Защо ходиш така? Тук сме, Дел. Мамо, тук има нещо. Или беше? Не! Какво е какво беше това? Не знам. Нещо гадно. Да не беше ти така? Какво хора? Какво вече? Аз! Йо! Какво беше това? Не знам. Да, ме стресирай повече. Добре дошли на шоуто! Те тази количка се премести. Да, там да нямаш. Не? Да не си обладано. Тук има бутон. Цъкнай го. Има папка. Няма нищо. Оле, тата, помислих си, че ми казваш, че има чудовище. Няма. Черепи. Оле! Леле! Защо има черепи? Тук какво има? Я да видим да го гледаме хубаво. Има някакви черепи тука. Я загаси! Много яко. Да. Да. Драги зрители, добре дошли! Добре дошли в страшни игри. Това е поредицата, която новата поредица с Дел ХХХ избираме. Нека да ви кажа и той личното си мнение. Излизам. Ще е готина поредица. Забавна за гледане. Ще играем различни страшни игри в Fortnite. Всека неделя. Открих бутон! Ръчка! Оле-ле! Сега какво ще стане? Само да ми излезе нещо. Това е вратата за пациента! Добре, отиваме тогава. О, не! Ще се случи нещо. Оглеждай за папки. Изчакай малко. Изчакай тука. Да си пусна камерата на драгите зрители. Здравейте, здравейте! Добре дошли! Много е страшно! Вядайте в страшни игри с мене и Дело. О, не! О! О! Не! Това е тук в лабораторията. Кюшака. Защо седи там? Не знам. Чакай. Ами двамата! Чай да видим какво трябва да направим. Дай назад. Не. Тук не ми ареста. Може да затвориме? Трябва да си намериме папките, другите две. Защо седи така? Ми не знам, ела. Ела да видим какво ще направи, Дел.
Виждаш ли нещо тук да се цъка? Да го добра! Не. Картата! Да, се маха! Махаме се. Взехме това за асансьора. Да, къде беше на... След мене. Може ли тя да ми се фърли отзад? Дело, за тебе! За тебе! Треска же! Бати яката игра. Трябва да си намерим още 3 сини карти, между другото. 3 сини карти. Да. Съм зелената за асансьора. Мечето! Оглеждай хубаво. Та, как беше отишла в... Пак сме тука, бе! Тя още там седи. Нека седи, не ни пречи. А ако отидем до нея, какво ли се случи? Откъде дойдехме е въпрос? Не, тука. От тука някъде. От шахта дойдохме. Трябва да се върнем при шахтата. А тя къде беше? Не помня. Черепи, моля нещо да направим. Да замеряме с тези страшните. С тях носим ръчката. Така. Трябва да се върнем при шахтата. Оглеждай се по тавана. Ето е шахта! Ето е шахтата! Оп, паднах. Трябва да клекнеш. Айде. Сега май трябва да се върнем. При асансьора. Да. Това! Брутално! Не изчезва! Идва! Защо нема? Защо? Притича, какво беше това? Тая жената! И ръмжеше! Какво иска да убие ли? Какво иска от нас? Предполагам. Така. Тука са... Че? Рази се! Бавно. Бавно! И оглеждаме. Да. Оле! Какво виде, бе? Жената се показа! Се телепортира! Да. Поне че ти не го видя. Така. Асансьора. Добре. Оле! Фу. Чух май нещо да ръмжи. Защо е на коридор?
Майн... Какво става? Количка! Количка, има нещо! Стаята! Идвай, Део! Там има нещо! Има папка! 7 от 9! Да, още 2. Дигнах си лева. Оле, не беше на количката. Не. Защо това е зелено? Какъв е проблема? Какъв? Ще трябва да минем през това. О, не. А, какво е това? Не знам. Да не го докосвам. Какво става? Тропа! Има и черепи. Кажи бе! Махай се от тука, чумо! Махай се, чумо! Махай се, чумо, просто! И та са ще дойде ли какво? Не! Май ще трябва да бягаме. Не, натам ще трябва да ходиме. О, не! Може ли да тичаме? Чумо, къде си? Оле! Олеле! Затвори с... Чумо, къде си бе? Ево бе, Чумо! Айде, Део! Тука е. Има шахт. И джушек. Папка! А? Добре, сега ще прочета. Добре. Така, Какво? насам сме. Айде, Део. Оле! Мале, как вика та? Ей, Чумо! Не трябва да се разделяме. Къде си? Къде си бе, Чумо? Как крещи? О, не! Ето я е там. Да, бе! Чумо, айде излез, бе! Аз се видях. И аз... Тати, как се казваше твой скин? Пришелецът ще премлади! Пришелецът ще млади, бе! Чумо! Как изсъскаш? Ела, бе, Чумо! И двака мадафака с... Да не последвате в... Пришелеца! Twitch и YouTube! Точно така. Ако ви харесва клипа, опа, ръка тук имаше. Тук вътре имаше ръка. Аз не видях. Не я видя, не? Не. И болет. А това виждаш ли? Да, видях го! И дали как да държеше нещо? Количка си буташе. Да, това си ми... Оле, бе! Там ми изкара ангри. Тръгвай. Така. Тук трябва друга карта да намериме. Така. Това са много кошмари. Тук какво има?
Тук има стая. Ключ намерих. Някакъв ключ намерих, Део. За някъде. Супер! Как изглежда? Хвърли ли го да го видя? Еми изчезна. А. Това като яйце на пришелец. Кът мене. Да, това е твоето яйце! Добре, кажи на бебетата ти да не ме ядат. Папка. Оп. Вече имаме 8. Още една. Една папка, къде е? Само да не е при она. Тук нещо стана. Какво беше? Какво беше това? Шумо, къде си? Имам някакъв ключ, ама не знам за къде е. Ето тук къде е последната папка? Не. Има ли нещо? Не. Добре, мога да излизам. Май, трябва да отиваме на там. Това бе, чудо! Чумата е някъде там. Имам ключ. Кой е там? Стая. Чумо, къде си? Карта. Ако е чуеш да реве, бягаш. Чуле? Ама не искам! И намерих и последната папка. Сега тръгваме към асансьора. И сега ще ни подгони. Защо не ме отключи? Давай! Отключи! Бързо! Качвай се! Бързо, тате! Аре, ви чумо, ево! Цъкнах бутона. Олеле! Така, драги зрители, да харесате видеото. Благодаря ви за харесванията и се надявам да ви бъде приятно. Ще се много кошмари. Игра с Део. Ха-ха-ха-ха! Е, отсреща! О, не!
Ела бе, чумо! Ай към чумата! Айде да я биеме. Ела, чумо! Бягай! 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 Може бе! Сега ще трябва да бегам! Лоша работа. Какво се случи? Не знам. Трябва да се махаме. Бак! Рун! Рун! И готово! Това вече е! Айде, чумо, мръсна! Минахме си нивото! Има още нива ли? Минахме цялата игра. Да. Благодаря ви, Чумата не успя да ни убие. драги зрители. Абонирайте се за Ивака Мадафака, Twitch и в YouTube. Защото аз изкарах ангелите от страх. Да, беше много хубаво. Айде, чумата не ни хвана. Тази Драги чума е зрители, тъпа. благодаря ви за харесванията, пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи до следващия клип. Довиждане!